Дако да си идва. Дай. Бързо те ни изяде. Не бой се. Те са само двема, не? Ама биjaха, няма дам да. Приятно. Дай му от ръката ми, чакай. На. На, чичизбек. Тази ама леко, защото те е мощно такова ти е. Страх я. Не я е страх. Страх я, виж. Виж, сама се тега. Не бой се, Оренци. Ела. Приятно ходили. Какво е също кучина, бро? Да.